И сега, Събуди се продължава с една история, но с щастлив край. В Деня на пожарникаря следва една специална среща с героя на Свиленград. Това е 19-годишният доброволец Светослав Димитров, който пострада при пожара в Сакар, докато се опитваше да спасява другите и да гаси пламъците. Той беше настанен в университетската болница Свети Георги в Пловдив с опасност за живота и огромен процент изгаряния. Днес вече е добре и се възстановява. А Нова организира специална изненада за Светлю, като заедно с любимия му отбор Левски сбъднаха една негова мечта. Стоян Нешев и оператора Димитър Василев се срещнаха с героя на Свиленград. Той оцеля след 75% изгаряния в пожара край Свиленград това лято. Срещаме го сега в университетската болница Свети Георги в Пловдив. Там, където спасиха живота му. Здрасти, Светлю. Здрасти. Радвам се да те видя. Сега ние отново имаме малко подаръци за тебе. Една специална топка ти носим първо от всички. Тя е подписана от целия отбор на Левски. Имаме и още нещо. Тениска пак от Левски. Значи Левски знаят кой е Светлю. Харесва ли ти? Да. Това ще го оставя тук. Откъде дойде любовта към Левски? Левски избра мен, аз него. Аз като бях на годините на моите футболисти, стояхме на стадиона и питаха на Левски или ЦСКА, Левски ЦСКА и всички бяха от ЦСКА. И аз казах Левски и така тръгна. Да. Как успя да продължиш? Много трудно. Като се събудях и осъзнах какво се случва и бях решил да спра всичко. Да не се занимавам повече с нищо. С времето реших да се боря за тях. Светлю е треньор на деца по футбол в Свиленград, но през юли пострада като доброволец. Отишъл да помага в огъня край село, край Свиленград. Забрави ли вече инцидент? Не, помня го, обаче трябва да бъда честен. Ако в момента съм там, пак ще се кача. Факт е. Пострадах. Ако мога да помогна на тия хора, пак бих помогнал. След 10 операции и над 140 банки с кръв и кръвни продукти, в продължение на 2 месеца престой в болницата, предстои Светлю да бъде изписан. Всички пациенти с обширни и толкова широкоплощни изгаряния обикновено пролежават доста дълго време при нас. Той за щастие е млад човек с запазени така защитни сили на организма и успя да се пребори с почти 70% изгаряне, като периода от 2 месеца не е толкова дълъг за такъв тип лечение. Още от първия ден новините на Нова застанахме зад историята на Светослав. Екипът ни успя да събере децата на героя на Свиленград в студиото ни в София. А за твоя тренер какво можеш да ни кажеш по-специално? Че е с много добро сърце и много малка част от хората са с такова. И заедно с емблематични наши лица записахме послание за бързо възстановяване. Светлю, толкова е силно и смело сърцето ти. Това сърце заслужава най-доброто. Аз, Светлю, възхищавам се на хора като теб, които се борят с огненото бедствие. Шапка ти свалям, бързо се възстановявай. С теб сме и те чакаме. Всички те обичаме и ти стискаме палци да се върнеш отново към живота. Посланието го носим лично и му го показваме. Подаряваме му и телефон за спомен. Твоите деца дойдоха в студиото на Нова и искат да ти кажат нещо. Обичаме! Много ми липсват.